Божидар Димитров, Галактикос. Ви доведеш ли в турнира най-напред? Благодарим. Добре заварили. Как се чувствате? Добре се чувстваме. Обичаме такива турнири. Хубаво е времето, нямахме търпение. Организацията изглежда перфектна и сме готови да играем. Времето е с нас. Като гледам единствения ден от 10 дни, дет няма да валидиш. Абсолютно, да. Късмет изкарахме. Важното е да се пазим от контузии и да изкараме. Къде стига амбицията на Галактикос? Амбицията на Галактикос днеска основно е да се забавлява, пък чисто в турнира, докъдето стигнем. Излизаме за победа, после, ако бием, мислим за следващия матч. Не мога да те питам дали ти хареса инициативата на Сезам? Да, страхотна инициатива, трябва да има много повече такива турнири. Първенствата са ясни, но турнири еднодневни, двудневни, със сигурност трябва да се провеждат поне 2 пъти месечно. Благодаря ти. Искам да ти дам награда персонално за теб от нашия спонсор Спорт Депо. Много благодаря. И пожелавам успех на Галактикос в галактически финал. Успех и се надявам да се виждаме все по-често.